И днес снимане оцеляване епизод. Този път ще ви бета 1.0 версия, която снимам. Много е прадната, както са една голема бог. Ако хвърлиш, вижте. Пък, така. Нищо не се мери. Това е Майнкрафт, който преди не е съществувал. Дано не защо. Сега не е свършена къща. Ето я. Трябва да виждам анимето. Така ли? Лагера много нагоре. Бъркай. Има запалка, ама не е спром. И това нямам нет за нея. Имах и броня, ама тя са ми се щупи. Не можем да правим легла. Можем да правим само по една стълба. Какво друго? Чакайте. Пържолите, вижте как са. Нищо не съм читвал, какво си мислите. Фори, само ако не ми напиш в коментарите, че съм читвал по скайпа, как ще написам. Така. Не, много мила. Съжалявам, ми трябва броня. Имам нова броня. Прасенце, ето ли. Ето ли. Умри. Не, защо не дай пържоли? Отивам да бия още едно. Ако с фото, как да го кажа, ми сменят така графиката, която виждате. И я направите така да не влагва. Бе. Кой не дал такова сам пера, да също да сам пера миналия път. Хората играят и обичат да играят Майнкрафт модове и модерните Майнкрафти. Ще умрат първия ден. А тези, които играят такива Майнкрафти, какъвто играе Янта, за дълго. Така животните могат да вбутат. Това е малко газ, защото могат да те прецакат в някаква дупка. Примерно обовете ще умрат на първия ден тук. И да. Ела. Тук не може да се слагат модове. Не може да се слага рейсни мап. Не може да се слага не е текстчер, пак може да се слага, ама тук го няма. И се зарежда 5 часа чънка. F3 трябва да го задържите. Геймът едно няма. Искам гигабайти за здравите лоро. Малко притест. Аре да отивам на холма. Аз забрах да ви кажа, че когато ударите един път овца, е така, с каквото и да е не изправя. И пада в вълната. Ама тук не може да се правят легла. И не работава ни моря. Ма има хер. Това може и някой път да е хер. И ако някой каже, че това е мод, ще се държи много умно. Защото не могат да се слагат модове на Minecraft Beta 1.0. Даже отбора от ляво го пише коя версия е. Омегът всичките емоции са окапали. И когато ударите пак левен бутон, то такова. Чак... Мъка. Изменете ма. И гинете ма. Да, вие моите неща, дайте лайк и се subscribe и чао.
кога в апетите ми, до кога ходиш и се молиш да внимание. До кога живота ми ти ще дриш и ще се рови. Ето мястото ти не е. Дай, да те няма, дай колата, дай ми и пожелай ми. На мъже случайни да те гледам, да дишам, дай ми. Да живея, дай ми. Имам тайни от тебе, дай ми. И после всичко на теб ще дам.